Идва ли? Да отворя другата врата. О май гад! О май гад! Абе, не бутате! Ай, къде е тук? Защото това е нека тук да ви снимам. Вижте колко е лъчезарно! Еле, какво си това? Ей, там искам да поема в края. И ти мене. Ей, там унези отидат. Хора, бъдете там. Искаш да поема в края. Ами, не, да, Чакайте! Добре. Амай гад! Стопчета! Амай гад! Амай, виж как се свикнала!